Център за лечение на хемороиди, Стара Загора, доктор Атанас Матев. Модерното и безболезнено лечение на хемороиди. Своята дългогодишна и успешна практика доктор Матев работи с най-новите процедури и апаратура, като на всеки пациент се определя индивидуално лечение и подход, осигуряващи диагностични процедури с голяма точност и минимален дискомфорт за пациента. Това е апарат, с който се извършва обработване на вътрешните хемороиди без рязане, с много добър резултат, ефикасен метод при спиране на кървенето от хемороидите. В Център за лечение на хемороиди Стара Загора разполагат с високо ефективни съвременни методи в лечението на хемороиди, анални фисули и полипи на червата. Центърът разполага с модерна апаратура на световно известни фирми и предлага най-новите методи на лечение. Такъв метод е ендоскопското банд лигиране. Със специален инструмент се обработват вътрешните хемороиди, отново без да се реже. Както и един от най-съвременните методи, THD, с прекъсване на кръвоснабдяването към вътрешните хемороиди, отново без рязане. Център за лечение на хемороиди, доктор Атанас Матев, Стара Загора. Гарантиран резултат, съвременно лечение, доволни клиенти.